Здравейте, днес ще ви представя разпаковането на Lenovo ID апарат G560. Ръчката отворна. Разгледаме тази кутия. Ето. Знак на Lenovo. Където се отваря. И пред нас се разкриват разни кръсоти. Това е захарнощата тухла, така се каже. Това е останалата част. Това са менюали. Ново. Ръководство. Това е диск с драйвери. За Lenovo. За... не знам дали се вижда Windows 7. Това е батерията на самия лаптоп. Ето. Моя много, много. Не знам къде пише... ето пак марката Lenovo. Не знам къде пише какъв е капацитета. Пише само 10,8 вота. Може би това ще се вижда по-късно. Ето. Така. Нека ги ставим тези работи тук. Да се запалим със самата машина. Ето и машината. Разни найлончета и всякакви подобни. Ето и машината. При нея се разкрива красотата. Самата машина. Пак е много. И отгоре капака оставят пръстови отпечатъци. Не знам дали се вижда на камерата. Под някакъв ъгъл. Отваряме. Някакво найлонче, покриващо клавиатурата. Отдолу същинската кръста. Клавиатура 6 редовно, с нумпад и такъв тъчпад, който много ми харесва, че е цял. Тук характеристиките. i3, Nvidia. Леко камерата ми е бъгава. Така да обходим портовете. SD карта, четец от
лекомерно. За слушалки, за микрофон, TV-драйва, един USB ход, чарджер, порта, един HDMI, 34 мм експрес карт слот, SATA, комбиниран с USB порт, VGA порт, в смисъл изход или вход. И това е HDMI изход-ход. Охлаждащи. Такова е кейсинг станалок с заключка система. Това е блестящия дисплей. Бутон за включване и изключване. Не знам за какво служат другите два. Това са бутоните за профилите. Това са бутон за спирането на звука, за намаляне и увеличаване, т.е. левия за намаляне, десния за увеличаване, и home theater, или не спомням как се казваш, но нещо theater система. И сега е това. Да видим остава с първия бут. Натискаме бутончето старт. Светват лампичките. Lenovo. Starting Windows. Не знам защо се вижда син екрана, но е черен. Може би някакви отблясъци. Надявам се да се вместим в 10-минутното ограничение на YouTube. Почна да ми пада батерията. За сега е това. Благодаря, че изгледахте моето разпаковане на вене и пускане на Lenovo IdeaPad G560. Благодаря.